Добро утро! Епизод номер 684 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е ChatKapan. ChatKapan като дали ще бъде в Slack, дали ще бъде в Teams или където и да е, ще ви споделя в този епизод какво представлява този ChatKapan, но по-важното е и мисля, че ще е още по-полезно да отделите внимание на въпросите, които ще задам в края на епизода. Сега, истината е, че виртуалната среда за работа има много удобства, но и много капани. В този ChatKapan, като ChatKapan, в него попадат менеджерите, които водени от най-добри намерения да съобщат някоя значима новина или промяна, публикуват анонс в чата. И вместо да, вместо да пратят по имейла или на вътрешния bulletin board някаква вътрешна страница в компанията, пускат в някои от каналите. И резултатът от това е, че се заформя една буря от въпроси и отговори с десетки или стотици участници. И вместо повече яснота, тези въпроси и отговори създават повече обърквания само за няколко часа. Просто защото всеки по различен начин чете анонса, по различен начин вниква в основното и последващо послание и така нататък. Така че всъщност това, което се получава, че вместо ясно послание по имейл или среща на целия екип или на всички заинтересовани лица, или ако щете вместо записване на едно видео или на един вътрешен подкаст епизод, виждам, че вече някои компании така са уловили добрите практики за изпращане на послание вътре в компанията и комуникиране през подкасти, което е прекрасно. Но така вместо, т.е. може да бъде в подкаст, в видеокаст, в съобщение, което си заслужава да бъде постнато на bulletin board на вътрешната страница на компанията, вместо това се пускат в чатовете. И действително това създава повече неудобство, отколкото решения, 60, 70, 80 отговора, и това изключително много допринася за разсейването на хората и в крайна сметка до неразбирането на какво всъщност или това, когато те си се задали въпроса и инициатора на това съобщение няма възможност да обработи или да отговори, се заформят те капани и хората в един момент действително са по-разочаровани, отколкото дори да е някаква добра новина, отколкото добре е информиране. И ключовия въпрос, скъпи слушатели, е следния, който ще ви го задам, но по-скоро има смисъл, за да не попадете като екип, а може би и с другите екипи в тези ChatKapani, има смисъл да си отговорите на един прост въпрос. И то е: за какви промени, т.е. за какво, какъв канал да използваме? За какви съобщения, какви канали да използваме в тази виртуална среда? Кое се заслужава да бъде за Zoom среща, кое се заслужава да бъде в конферентен разговор, кое се заслужава да бъде в офиса, реална среща, кое се заслужава да бъде по имейла, т.е. за кои неща, кои канали да използваме? Това е въпрос. Питате хората в екипите си, без да търсите, т.е. това е формата на демокрация, но без да търсите консенсус. Не дейте, това е другия капан, за който съм говорил и преди. Въпросът не е да се търси консенсус, а да се търси мнението на абсолютно всички хора. Особено ако имате стотици хора в компанията, няма как всички да кажат, нали, това е по-ми удобно по имейла, по-ми удобно по чата. Не. Чуйте мнението на всички и се договорете за 2-3 принципа, така че да не попадете в тези ChatKapani, а комуникацията да ви е по-лесна. Това беше епизод 684. Може би ще стане въпрос за тези виртуални капани в обучението на 26 февруари. Може да видите на нашия сайт на Equinox Partners предстоящите обучения. Първото е на 26 февруари 2021 година. Полудневно за ръководителите на екипи. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!